Здравейте, приятели, отиваме на градинско парти. Надявам се домакините да са имали предвид, че ще поркам коктейли и ще ям до пръсване на въздух на двора, а не да ми връчат мотиката да те съм гюрлюци. Че на два перола, ако ми се отплесне ръката с мотиката, ще напишат по вестниците. За повода съм си обула това подобие на пола. На границата на нелепото е, но аз си я харесвам. Най-лошото е, че всяко някой извика и парцал, ще трябва да се обърна. Съчетала съм я с тари за от втората употреба с дълъг ръка, защото кърските не мерси. Ето ги обущата, на дупки се и ушта проветрят, но не вярвам това да помогне. Очила тип, аз съм кон с капаци и ето този дънков чуток. Малко приличам на твушар, но спокойителното е, че поне не ухая на такъв. Понеже на гости не се ходи с празни ръце, реших да направя кекс с моркови, преди да кажете нещо по-гадно не можа ли, всъщност е божествен. В купа смесвате 200 грама захар, 260 грама брашно, едно пакет чебак, половери щипка сол. В друга купа настъргвате 300 грама моркови, чуквате към тях 4 яйца, наливате 100 мл орио, добавяте щипка куркума, щипка джинджифил, индийско орехче и няколко капки есенция ваниля. Разбивате добре с вилица и добавяте шепа орехи, че те са полезни за мозъка, а на такива събирания винаги има някой, който страда от липса на такъв. Смесвате морковите с сухите съставки и пресипвате в кексова форма. Моята е от Молтохолм, изписвам ви сайта им, незалепваща, масивна, лимитирана и има супер малко бройки, в момента е на промо цена. Кексът се пече 50 минути на 180 градуса без вентилатор в предварително загрята фурна. Аз като ви казвам, че тия форми грешка нямат. Изважда се за миг перфектно без да стават фалове, ако това обаче ви го каже някой мъж, не му вярвайте. Кексът ми е достатъчно красив и без декорация заради топиджос формата, но му цъкнах и малко шоколад и орехи за фасон. Заради вас отрязах едно парче още в къщи, за което разбира се обвиних мъжа ми, но гостите не оставиха нито троха от кекс.